Твоя ден продължава заради случая нотариуса Трусова в съдебната система и нови шокиращи разкрития за изнудване и търговия с власт. Нещо, за което говорим през последните няколко дни. Вероятно, уважаеми зрители, ви се струва, че се повтаряме в една голяма част от анонсите ми. Петър Славов е тук при мен, адвокат, добре познат на всички вас с неговите гостувания. И бившият ръководител на Държавната комисия по сигурността на информацията Цвета Маркова, също чест наш гост. Радвам се да ви видя. Здравейте. Говорили сме си за какви ли не теми и казуси. В случая говорим за нещо, което може би имали сме съмнения, опасения за някакви случаи, но не сме си представили чак толкова чудовищна картина от гледна точка на пробита правораздавателна система. Какво виждате обаче вие? Изненадани ли сте? И ако да, защо? Ако не, защо? Всеки ден чувате, че нови неща научаваме, така че има човек от какво да се изненада. Аз вчера, например, с интерес научих от вече подавата оставка шеф на Софийска районна прокуратура, че това заведение, 8-те джуджета, имало и втори етаж, в който са се случвали интересни неща. Нали, интересно откъде е налична тази информация, при положение, че се обясняваше как там ходили само за обяд. Очевидно до този втори етаж не е стигал всеки и са се вършили неща, които трябва да бъдат скрити от може би тези, които са на обяд на първия етаж. Така че аз се надявам всичко да не приключи само договоренето, както много пъти се е случвало. Веднага ще ви дам пример с комисията от един от миналите парламенти по ревизията. Нали? Там всичките скандални неща около автомагистрали, чувалите, ББР, кредити и така нататък, всичко беше там. Помните какви данни с имена бяха изнасяни, но като последици, като че ли всичко в момент затихна и приключи, нищо не се случи. Така че, ако мога да обобща, така трябва от една страна очевидно парламентарната комисия да събере цялата информация и да даде публичност, но същевременно разследването, което трябва да върви по линия на прокуратурата, и то в, не от прокурори, които дори са познавали въпросния Божанов нотариуса, и мен ми се иска и с казуса 8-те джуджета да се занимават. Между другото, трябва да се възложи именно на такива прокурори, по възможност ми се струва извън София, както примерно казуса с Дебора от Стара Загора беше пренасочен към Пловдив, за да бъде поне малко от малко, нали, да има някаква надежда, че... Сега се връща към прокуратурата в Пловдив заради процесуални нарушения, но това е друга тема. Така че независимото разследване тук е ключово. Независимо разследване, обаче страха на магистратите, това дали няма да е пречка, или достигнахме момента, в който всеки ще каже каквото знае, поради факта, че се развива една война между хората вътре в системата. Това намекна, даже каза и Настимир Ананиев, с когото разговарях преди малко. Него му е било странно как изведнъж за няколко дни доскорошната председателка на Софийската районна прокуратура Зартова обикаля и дава интервюта на всички медии. Това не се е случвало. Наистина, като журналист го казвам толкова интервюта, изобщо магистрати да говорят пред медиите. Същевременно, аз го нарекох едно намигване точно от нейна страна за 8-те джуджета, че също според нея, по думите, и не само Мартин Божанов, разследването, но и 8-те джуджета било любопитно. Да, всичко това, това вадене на информации, на повече данни, щях да кажа мръсни ризи, ама все още не може да се каже така, тъй като нищо не е доказано и няма разследване, ще спомогне страха на магистратите да бъде загърбен и да излязат повече хора, които да говорят, и същевременно пък да се разследва новото, което излиза. Страхът според мен е обоснован. И това зависи от степента на страхуване, зависи от това до какво ниво в съдебната система ще стигне разследването. Според смелостта на разследващите органи ще преценим всъщност, това е индикация за страха на магистратите. Така че от тук нататък ще трябва много внимателно да гледаме и да не позволим да затихне скандала просто така. Кое на вас ви направи най-силно впечатление? Кое ви изненада най-много от всичко това, което разбрахме през последните, те вече не са дни, а са седмици? Едно от нещата, които на мене лично ми направиха огромно впечатление, е как тези хора търсят своята клиентела и как убеждават лицата, които са техни потенциални адресати, да склонят
на тези неприлични предложения, които те правят. Разбрахме, че за смяна на мярка за неотклонение се плащат по 100 000 лева. Тоест, това е един огромен залог, една сума, с която не всеки разполага. И очевидно се определя според възможностите на клиента. Колкото по-платежоспособен е той благонадежден, толкова сумата е по-висока. Адвокат Славов? Аз пак ще ви върна на това, че е нужно наистина независимо разследване. Първото важно нещо, което трябваше да се случи, беше да бъде изслушан внимателно антикорупционния фонд, който между другото не говори от днес по тази тема, говори от години, но никой не искаше да го чуе до момента. И двете разследвания са от близо 3 години. Между другото, те или поне техни представители имат добри разследвания и за КТБ, също друга тема, която, както виждате, потъна с годините, поне за сегашните депутати не виждам някакъв интерес да имат към нея. Така че хубаво ги слушаха, но нека сега да продължат. Говорейки конкретно за Народното събрание, със следващата стъпка да поканят всички хора, които са споменати, като започнете съдия Цариградска, свързващите се с Петю Еврото, там кръга, възможно най-широк хора да бъдат поканени и слушани, включително магистрати, действащи, бивши, бивш главен прокурор, ако трябва и така нататък. Всичко това да се събере като информация, да добие някаква публичност, за да може да се използва момента. Защото вижда, че сега голяма част от тези хора са склонни да говорят, кой заради дали иска да си разчиства някои сметки с друг, но излиза и казва истината или поне казва нещо свързано с това, което може да ни насочи към истината и все повече започва да се разплита казуса. Това е смисъл сега те да бъдат събрани и слушани, защото с течение на времето най-вероятно охотата да говорят ще започне да намалява. Но същевременно разследването, което трябва да върви от страна на прокуратурата, абсолютно задължително и не бива да си правим някакви илюзии, че без истинско разследване, нали, привличане като обвиняеми на съответно лицата, за които има данни за извършено престъпление, ще има някакви иначе трайни последици. В противен случай всичко ще остане пак едно голямо говорене, като комисията по ревизията, която ви дадох като пример. Искам да обърнем внимание на информацията, с която могат да разполагат депутатите и която могат да изискват. С Настимир Ананиев отново в този разговор го попитах, тъй като те разчитат на информация от прокуратурата и му казах, може ли обаче на вас, депутатите, да ви се откажат това с аргумента следствена тайна. Как стои там въпроса? Той казва, че това не е възможно, защото по Конституция те трябвало да дадат цялата информация на народните представители. Имате ли представа? Как стоят нещата? Да, били сме свидетели на подобни ситуации. Защото те не са разследващ орган и е факт това нещо. Депутатите не разследват. Факт. Информацията, която те съберат, по-скоро трябва да я предоставят на разследващите органи, а не обратно разследващия орган да предоставя на тях. Били сме свидетели през годините назад как се предоставя информация, представляваща следствена тайна и тя после тръгва по медиите, което не е редно. Би следвало това да не се случва в този случай, за да може разследването да стигне своя успешен край. Аз бих им препоръчал конкретно на народните представители да наръчитат изцяло и само на тази комисия, а например да използват възможността, която още в 43-я парламент създадохме, да бъде изискван доклад от главния прокурор по отношение на борбата с престъпността и то по конкретен случай, както този казус и свързаните с него случаи. Тоест, спокойно могат да поискат от сега изпълняващия длъжността главен прокурор всички данни, обстоятелства, въобще цялата налична информация за образувани дела, тяхното движение, разпределение, включително мерки за неотклонение, как са променени, на какви основания, от кои прокурори са правени подобни предложения и така нататък. Един цялостен такъв доклад да изискат. С преписки могат ли да разполагат? Значи, включително, ако е необходимо, те могат при закрити врата определена информация да се разглежда в секретната секция само с достъп до народните представители, но те по смисъла на закона имат достъп до класифицирана информация, така че оттам нататък дали ще се опита някой прокурор да твърди, че нещо е следствена тайна, знаем, че това също може да бъде променено. Но мисълта ми е, че сега е момента, пак ще го кажа, сега е момента за натиск, включително да се използва целият този обществен гняв и наистина да се стигне до разплитане до края на нещата, защото си спомняте, примерно, когато гръмна казус с Сумте Джуджета, имаше до голяма степен разплитане около него какво се е случило. Сега ние виждаме, че има паралелно, едва ли не паралелна структура, която те им чувстват, че са си разделили нещата там. Сумте Джуджета се занимават с наказателната част, едва ли не наказателни дела. Тук са се занимавали с измотни измами и с подобни неща. Един вид, това са си две отделни структури, които едва ли не си сътрудничали по някакъв начин в престъпния свят. Ама ако има още и се занимават с трети неща. Нещо много, не много интересно се случва в този час. Бившият главен прокурор Иван Гешев говори пред Софийския градски съд и предлагам да го чуем.
споменава в началото на изявлението си, че правосъдието е овладяно и доколкото разбирам, ще съди за клевета правосъдният министър. Той продължава да говори. Нека да чуем изказването му от началото. Има в една песен, се казва, няма такава държава. Ние ставаме, може би, единствената страна в Европейския съюз, където съдят за клевета министър на правосъдието. Ето това е съдебната реформа на министър Славов. Да говориш лъжи по телевизията. Представете си какво правиме с законите и с всичко друго. И доколко може да се вярва на тези политически боклуци в Народното събрание. Да ви върна към тази сутрин и към това, което беше обявено и от председателя на комисията, която ще се занимава с случая нотариуса Никола Минчев. Той заговори в нашото студио за един списък, вътре в който срещаме имена на хора от специализирания наказателен съд, който беше закрит, както и на следователи. Борислав Сарков, Атанас Атанасов, каза, че също го има. Нотариуса и с Пепи. Искам да кажа, че нямам желание да коментирам Народно събрание. Казал съм, че са буклуци. Така че могат да си говорят каквото искат, но истината е, че този списък, ако е същия, който го виждам в някакви сайтове, най-вероятно някой депутат си го е написал, пуснал си го е сам и сега си го чете сам в Народното събрание. Като гледам имената, този списък е направен само единствено да дискредитира определен кръг хора. И аз призовавам, след като са толкова обективни, толкова да ги интересува темата съдебна реформа, въпреки че те се сипаха правосъдието, овладяха го политически и сега сме на ниво престъпност от 90-те години. Та ги призовавам да направят комисия и за Алексей Петров. Защо направят за Алексей Петров, да ви кажа ли? Защото не е безопасно. Мартин Нотариус, така както вие го презентирахте, е един треторазряден измамник. И е безопасно да си говорят всякакви глупости. Да направят... И отделно да направят и за Кару комисия, и за Петю Петров, и за всички. Ще съдите ли Борислав? Да, слушам ви, да. Ще съдите ли Борислав Сарафов за клевета? Някого, който се твърди, че е на Мартин. Госпожо, не съм ходил, освен че не съм ходил в този клуб, аз от 7-8 години съм с охрана от Национална служба за охрана. Може да питате официално дали съм къде съм ходил, защото там има определен списък на местата, където съм ходил. И само да ви обясна, аз 4 години съм поддържал изключителна хигиена на контактици и не съм ходил абсолютно никъде, включително и с децата си, освен в станциите на прокуратурата. Да, ще видим в детайли изявлението на Иван Гешев. Ще го проследим и в новините благодарение на нашите колеги. Как ще коментирате думите на бившият главен прокурор? На мен беше достатъчно това, което чухме. Нищо ново, като че ли не е научено след годините и като че ли той се е върнал към изказа, с който, ако си спомняте, когато беше трябвало да става главен прокурор, по същия начин говореше и тогава от адвокатурата реагирахме и казахме, че това очевидно е човек, който не е пригоден за тази длъжност, така че аз не виждам тук нещо да се е променил. Интересно беше обаче, че на въпроса познава ли въпросния нотариус Божанов и така нататък, той не отговори. Вие какво мислите? Аз мисля, че изказването му звучеше повече политически, отколкото експертно, но бих наистина препоръчала и даже по-скоро настояла той да бъде изслушан, защото безспорно е, че до него през тези години е достигала информация и той следва да сподели всичко, което знае по въпроса. Щеше да ми бъде любопитно наистина да му се зададе въпроса, понеже нарече политиците в парламента, цитирам, буклуци. Дали ще отиде на едно изслушване, тъй като такива заявки ще има и то много скоро към него, като бивш главен прокурор в периода, който се разисква. Той е дължен да отиде. Дължен да отиде. Това ще е интересен момент, който със сигурност ще проследим като журналисти. Финалните ви думи, оптимисти ли сте, че ще стигнем до конкретни имена? Един път на магистрати, втори път там, където има съмнения за политически връзки, защото се чуха такива съмнения от антикорупционния фонд в началото на избухването на скандала. Моят оптимизъм се предопределя от имената. В зависимост от имената, евентуално би могло да се стигне до някаква развръзка или пък не, пак в зависимост от имената. Адвокат Славов?
Моят оптимизъм по-скоро би дошъл от това, че силният граждански натиск на практика доведе до всичко това, което се случва в момента. Така че, ако той продължи, ако бъде достатъчно упорит и целенасочен, се надявам наистина да бъдат принудени институциите да си свършат работата. За съжаление, тук не остана време да коментираме Висшия съдебен съвет, но ми се струва, че сега мога да кажа колко бях прав, когато казвах на това Народно събрание в началото на мандата им, че едно от първите неща, които трябва да направят, е да проведат процедурата за избор на нов състав на Висшия съдебен съвет. Сега, как очакваме този състав на Висшия съдебен съвет от 2017 година, който най-вероятно всички се познават там и са голяма част от тях са ходили по тия заведения и познават тези хора, там пък да върват вътрешните проверки, нали, срещу магистрати за евентуално дисциплинарни нарушения или въобще да няма обвързаности. Така, благодаря ви много. Как да стане? Благодаря ви много за този разговор и за този анализ. Новините сега, уважаеми зрители.